Най-накрая ми зареди. Това, нали, битката. И ще играем с Полша. И ще е зима. Добре, почвам с М22. Driver ready. Gunner ready. Loader ready. Че се стреснах, мислех, че съм Ground Arcade, ама защото там, нали, говорят по принцип, дори да си с руски танк, пак говорят на английски. Се стреснах, обаче сетих, че съм с американски танки и това е нормално. Малко изкорених това дръвче и минах през него, ама се справя. Семпъл танк. Аре, малко ще правим рали състезания с танко. О, не, те са пред мене. Дайте да сме изискани хора и да караме по улицата. Так му го казах и... Ох, ма защо така забива? Ето, прави си така. Той аз вика, не, тук има твърде много хора. То няма да е, ама... По принцип. Или е отишъл да убия някакво. Тук да дойдем насам. Actually, за сега не съм срещал никого и... Благодаря, че не ме видя. Окей. Маля, благодаря, Господи, че не гледаше насам. Иначе до сега съм мъртъв. Най-късметлийския enemy kill assist. Може да си оправя танка, моля, защото тъй не ми харесва, като има само двама живи в него. То не е умрял, ама е на ранение, безсвясно. Няма да блъскаме. Се опитам да не блъскам нищо. Така. О, самолетю. Къде? Еми. Поне има самолет, който се опитам да сваля с ето това. Само да го видя къде е. Ето ги. Ето го. Ето още един там. Аре де. Ако го оцеля, ще е хубаво. Презареждаме.
Аре! Тръгвам към него. Виж ме. Тръгни насам. Така. Още малко се завърти. Верно, авце. Давайте, мои, дайте хора! Enemy kill assist. Има ли още някой ето там? Разбира се, че има. Моля те да се разбивай. Нищо. Но това е премиум самолет всъщност, който кара тук. Така. Ще намери ли от някъде още един самолет? Не, май няма вражески самолет, но има вражески танкове. Като да се надяваме, че мога да пробия бронята, защото това няма много голяма... Моля те. Умолявам те, не се. Ето още един самолет. О, той е много далеч. Така, да не го губам поглед все пак. А? Завърти се насам. О! Виж ме! Така, ела насам. Ела насам, не натак. Този пак ме убива. Сега ще се опитам да се отмъстя. Се казвам, че ще се отмъстя и просто... Меко казано нищо. Не меко казано, няма да... О, не, аз забравих, че има вражески самолети. Да не го губа от поглед, обаче другия, но той ще е някъде. Точно казах да не го губа от поглед, той изпаква той ли? Не, няма го. Това не ги хареса. Не! По него свалих и него. И сега ми остана само ето този. Аз не го очаквах така да ме стресна от нищо. Да. Той е Ghost. С неговия танк убива всички много пори, това не ми харесва. Май също. И откъде ме отси?
Еми хора, надявам се клипа да ви е харесал. Чао и до нови срещи!